Това Чакай се колко живот за мен на теб. Това да ме държи или за последващ? Питай. Майно, идея се ослянква е. Голяма джука има. То май не е това. Голяма джука има. На пункта е голяма. Това е едър. Хайде бе, пущай кепа бе. Чакай, ако пусна далече. Георгие. Това да се ще му го изкараш и да му го фани. Е, сега така отпънката бе. Дигни му от сунта. Къде му дигна му цуната, бе? Дей се, къде от опашката? Така, дигай нагоре. Чакай малко. Айде. Аз трябва да падна вътре. Пущай. 5 кила моите ще го изкара ли? Чакай, че той излезе при дупка. Майно, чакай малко. Чакай. Аз не мога да видя. Той се е откачил. Или го носи на Гошката. Или на Гошката го носи да го види. Ще го турим чувала. Дигни водата, снимам. Хвани го обо, по-настрани от водата не паднеш. Това не мога да го държа, бе. Ще го държиш, ще го държиш. Не мога го вчопам, мога и голям.